Майсторът на палатки е исторически роман, който разказва за живота на Роб, който става свободен човек и търговец на вълна в един свят, изпълнен с езици, култури и религии. Онисим е похитен от разбойници като дете и е продаден на богат търговец, който го обучава и го прави своя дясна ръка. Унисим обаче решава да избяга от господаря си, след като присвоява пари от него и се среща с Павел, апостол и майстор на палатки, който го обръща към християнството. Сега Онисим ще се впусне в битка с съмненията и страховете си, докато търси смисъла на живота и на вярата си. Книгата Майсторът на палатки съчетава елементи от историческа хроника, приключенски роман, психологически портрет и религи. Алегория. Тя предизвиква читателя да размишлява върху важни теми като свободата, вярата, любовта, смисъла, жертвата и надеждата.